Здравейте хора, аз съм Ексист, отново сме тук с ФТМ 1.2.3, този път сме с Браво 9.7. Ще покажем втората част на нашата къщичка, която почнахме в Bloodstone. IP ще видите долу в описанието. Този път сме малко по-напреднали вече от вчера. Така, нека започнем. Както виждате, съм продължил малко напред, къде ще е фермата. Нека се качим първо горе при библиотеката, която казах, че този път вече трябва да е довършена. И е довършена, както обещах, ето довършена е. Малко шантава работа, но ме ми харесва. Екзист, къде е Enchanting Table, е? Enchanting Table ще го направим, като намерим диаманти. Колкото и странно да изглежда, ще се направи всичко това. Имам диаманти и брони. Да, нямам и диаманти. Участвахме в евента на сървъра и си взехме оттам броните. Да, тази евента е всяка събота и неделя в 7 часа. Всъщност е в 8, както да е. Както да е. Сега, тук това го направи ФТМ. Не знам точно как го обясня това е. Я кажи го. И как да го кажа? Добре, стаичка. Стаичката, която ще е барче. Ще се набиваме до край. Готино е. Мисля да го доправим малко. Може да го доправим малко още. Да, отново сме към другото стълбище. Този път, да, от бойницата, бойната кула. Добавих една готина екстричка, която си намерих. Где намери ограби един чичко, е? Не, аз таки сразу не правя. Намерих един готин череп. Дотурихме там за талисманче. Талисманчето на Галин дед граби. Аз съм лош човек. Така. Този път сега ще слезем долу в спаунър, който правим, който всъщност все още се прави. Първия спаунър. Другия спаунър вече е завършен. Там се събираме IP-то, всъщност XP-то, извинете, бърка се. XP-то се вземе оттам за левел. Така, това е първия спаунър, още не е нещо, кой знае какво. Браво го прави. Май се е запушил да ми гледа. Сигурно и гол. Ето го, Браво го прави. Обиса го в момента. Ще стане готино. Сега ще ви покажем другия спаунър, който вече е завършен. Който е горе. Ще се качваме нагоре. Много супер. Да. Като цяло за момента не съм започнал портала. Лава портала. Обаче имам идея. Екзист? Да. Ще има ли портал към Нидъра? Ще има портал към Нидъра, който ще е в... само да видим къде точно ще отсува, защото не съм мислил за портал към Нидъра, но мисля да продължа планината да я дълбая навътре. Някъде вече към края на планината мисля да го направя портал към Нидъра. Добре. Да. Но за момента нека да излезем вън. Да отидем до другия спаунър. Тук почнах един фонтан, който не съм го вършил още. Но ще го направя с времето. Другия спаунър е под водата, защото сме големи пловци. Всички обичаме водата. Опа, виждам се. Така, това го направих. Да, това го направи ФТМ. Сега си бил Да им е яко е да ги боли. прави го ФТМ. Готино е. Тук вътре явно ще има започнанки. Не знам защо е решил да е в спаунъра, но тук явно ще е започнанки. Тук ще има Enchanting Table. Да, средата ще има и още един Enchanting Table с още книги, които най-вероятно ще са в земята, за да може да ни пречат много. Най-вероятно ще са в земята книгите. Не знам, ще го видим, ще го решим. Тъй, нека да излезем вън. Друго, за момента, мисля, че за един ден не сме постигнали нещо, кой знае какво общо като напредък. Но мисля, че за момента сме добре.
стане по-добре. Ох, малко ми лаги. Да, сложили сме малко дърчета тук. Трябва дърва, защото това прави всичко. Както виждате, ето е планината, да я видите. С планина цялата, вътре е нашия бейс. И трябва да стане още по-хубав. Мисля и отвън да го направим. Да, за момента това е. Да, ние сме Exist, FTM и Право 97. Благодаря, че гледахте. Играем в сервер Bloodstone. IP-то казах, ще е долу в описанието. Сабскрайбвайте, лайквайте, ако ви харесало. Довиждане. Айде, чао!